Здравейте, приятели! Ако искате вашия съвременен дом да бъде здравословен, хармоничен, да спестява енергия, както и да се грижи за нашия общ дом, планетата Земя, вие сте попаднали на правилното място. Намираме се в дома на моя приятел, актьора Фахрадин Фахрадинов, когото имах щастието да ръководя като създаване и консултирам по време на цялостното изпълнение. Сградата е пример за здравословен, екологичен, високо енергийно ефективен дом, изпълнен изцяло от естествени материали, такива като дърво, слама, глина и други, които са изпълнени чрез съвременни и традиционни техники. Аз съм Веселин Веселинов, архитект, сертифициран дизайнер на пасивни сгради, основател на компания Nature Texture. Архитектура в хармония с природата и заобикалящата среда. Услугите, които Nature Texture предлага в сферата на устойчивата архитектура, са свързани с предпроектно проучване, създаване на концептуален идеен проект, технически проекти до най-малкия детайл, при необходимост сертифициране на сградата, като например пасивна сграда, съдействие по време на административния процес, както и консултиране или цялостно управление на строителният етап. А в кратък срок очаквайте и дългоочаквания ни каталог с модулни жилищни сгради, които са, разбира се, нискобюджетни, но също така и висококачествени, екологични и здравословни. А за финал от нас ще получите и лично отношение по пътя към вашия мечтан дом. Ще се радваме да ви бъдем полезни.